Здравейте! Казвам се Стефан и съм студент в Пловдивския университет със специалност софтуерни технологии и дизайн. Днес ще ви разкажа за керамиката по време на неолита в България и това какви са нейните характеристики и особености спрямо различните региони. Керамика в Южна България. Южна България е дом на една от най-ранните неолитни култури – Кераново. Най-характерна е боядисаната керамика с геометрични мотиви, изпълнени с бяла боя върху червена полирана основа. Западно-българската рисувана керамика, освен бяло върху червено, има във фонда си и орнаменти, изпълнени с тъмни бои – кафява, черна, винено-червена и други, които се срещат съвсем рядко в неолитните селища в останалите части на Южна България. В село Чавдар, Пирдопско, са открити едновременно и двата вида рисувана керамика, чието геометрични мотиви се придружават от бели точки. Освен функционалните си цели, много от керамичните съдове са имали и религиозни елементи и са били използвани в част от ритуалите. Най-характерни са антропоморфните мотиви, изображения на животни, растения и символи, свързани с плодородието. Добри примери за керамиката в Южна България са зооморфния съд на Елено Лопатар, намерен в праисторическо селище в района на село Молдава, и антропоморфен наскос, намерен в района на село Домослав. Керамика в Северна и Източна България. За разлика от южните части на днешна България, в североизточните части на страната културата е харманджия или още наречена блатница. Началото на тази неолитна култура е открито в района на Дуранкулак и оттам идва и другото име, което преди е било името на езерото. Днес там можем да открием едно от най-старите неолитни селища в България на най-големия остров на езерото Дуранкулак. Намерени са много керамични съдове в района на населеното място, като по-отличително за тях е тъмният цвят на самите съдове. Освен съдовете, в този район има и много запазени малки керамични фигури, които са служили като част от ритуали. Един от тях е погребването на починалите. В тези случаи са оставили в гробовете черни керамични съдове с червени и бели орнаменти, каквито са били открити в района на Девня и до Варненското езеро. Керамиката от неолита в България е свидетелство за креативността, адаптивността и духовния живот на нашите предци. От деликатните орнаменти до грубите, но функционални съдове. Всяко парче керамика разказва своя уникална история.